Здравей, добре дошъл в подкаста. Преди да си сложиш телефона в джоба, ако само слушаш, не забравяй да оставиш едно ревю в Spotify или Apple Podcast, където и да си. Ако си в YouTube, също можеш да го направиш, да дадеш палче и така нататък. Ако вече си го направил, много ти благодаря, защото виждам, че молбите ми биват чути и получавам повече ревюта, особено в Spotify. Сърдечно благодаря, това е начинът да растем и да се подкрепяме. Днешният епизод е на тема продажби. Гостът ми се казва Димитър Митков и един от съоснователите на Out to Bound, компания създадена в България, която се занимава с продажби за технологични компании. Out to Bound при няколко години беше придобита от MarketStar и стана MarketStar България. Да, може би си ги чувал вече, защото те са хората, които подкрепят този подкаст. Този епизод не е официално спонсориран от тях, но въпреки това, защото нали все пак гостът ми е оттам, но въпреки това те приканвам да видиш кои са и ако имаш интерес да се развиваш в сферата на продажби за технологични компании или като цяло продажби, може да кандидатстваш при тях на работа. Ще има линк за позициите в LinkedIn и остани да слушаш, защото Митко разказа много за неговата история, за създаването на компанията и за нещата, които се случват сега там. С него си говорихме много за продажби. Той има много опит. Още като студент започва да прави продажби за ISEC, една студентска организация. После продава диаманти, продава дизайнерски мебели на немски пазар, на дубайски пазар. Живява в Украина и се е занимавал с това нещо. Въобще опит в продажби има. В момента е директора в Client Service за MarketStar България. Митко сподели много от своят опит и ресурси, и истории и реални кейсове с клиенти, които са им се случвали, които бяха много интересни и полезни за мен. Говорихме си за LinkedIn маркетинг, което е един от модулите, които той води като лектор в Академията Sales Pro, която той и неговите съдружници са създали. Това е една академия, през която са минали вече, ако не се лъжа, над 3000 курсиста, която може човек да се научи да прави продажби успешно, наистина качествено тук в България. Също така Митко и неговия съдружник Теофил, вече преподават в един курс и в Американският университет в Благоевград. Така че днеска си имах и първи университетски май, ако не се лъжа, да не излагах. Не, и преди съм имал университетски преподаватели тук в подкаста, така че излагах. Така че желая приятно слушане. Няма да презаписвам това интро вече с толкова лапсуси. Ще ме приемете такъв какъвто съм. Благодаря ви. Надявам се, че има стойност този епизод. Ако имате интерес в бизнес и продажби, не се надявам и гарантирам на 100%. Митко е супер свеж и беше супер приятно да говоря с него, така че тая енергия ще се предаде. Приятно слушане. Лека нощ. Митко, добре дошъл. Благодаря ти, че дойде на гости. Привет, благодаря за поканата. Но Сарам, аз отдавна съм се заканил, но го оставих да озре момента и той мисля, че назря. Тук се задъхах от монтиране на камера. Сега мисля, че е перфектният момент, защото преди да дойдеш, аз си бразвах малко и видях, че стартирате Sales Pro програмата. Точно днес го обявихме. Да, да, което нали, не бях предвидил принципно много, бях е забравил. Обаче, аре да разкажеш малко за нея, че ми е интересно. Аз видях нещо много яко от цялата схема. Първо, видях, че всякакви хора са изкарвали до сега тази програма на всякакви възрасти, което ме впечатли, и че сте направили нещо много интересно. Ако изкараш програмата и те вземат на работа, ти връщат парите. Точно така. Което не си е, че те вземат на работа, ми ти връщат и парите за курса. Абсолютно. И е много готино маркетинг измислено според мен. Ами, това беше нещо, което решихме да разнообразим тази година като цяло. Един от моите бизнес партньори, Боби Георгиев, всъщност той движи програмата от нашата страна. Да, видях, че той е... Да, той така управлява и той хед на проекта. Разбира се, ние го съпортваме с каквото можем от наша страна. Да. Ние самите сме и лектори в самата програма. Идеята за Sales Pro се роди преди няколко години. Общо, това беше една от поредните идеи, които сме правили в... като цяло, още преди когато бяхме и Out to Bound, нали вече и под името на MarketStar като цяло, но установихме, че всъщност то може би така лека-плека ще прескочим и в разговори и на тема продажби, но вече сме 7 години на пазара и за тези 7 години нуждата от селс хора в
въобще на всички нива, нали? Аз мога да говоря по-специфично за тех сектора, защото всъщност работим в тех сектора, но да. Генерално нуждата от добри търговци и селс хора в различни индустрии всъщност продължава да расте. И всъщност Sales Pro беше един проект, който се реализира всъщност първия формат миналата година. Близо 150 курсисти имахме, хора, както и ти каза, на различни възрастови групи, да. С различен бекграунд. Всъщност важното, което направихме с Sales Pro е, че го направихме с така, кредитацията на МОН като Министерство на образованието, т.е. за да може да бъде още така с една допълнителна тежест самата програма. Но през годините, развивайки различни селс насочени програми, идеята ни беше по-скоро да обучаваме различни хора на ниво продажби, защото за съжаление селс не се учи в училищата или в университетите. Маркетинг е доста широко засегнато. Знаем, че в почти всички големи български университети, нали, специално тук в България говоря като дисциплини, да. Маркетинг фигурира, но чисто ниво продажби всъщност е нещо, което няма го. Да. От такава форма, или дори да го има, не е всъщност, т.е. не дава всички аспекти на селс нивата. С Sales Pro точно това решихме да направим, вкарахме различни типове лектори, хора професионалисти от реалния бизнес, т.е. Не е на ниво чиста теория, ами по-скоро да, теорията, но е подплатена с реални практически казуси, ситуации, въобще и обяснения. И всъщност, освен ние четиримата като и като партньори, и хора, които се познаваме от много време, също поканихме и доста други хора, които се присъединят към самата програма, за да може хората да чуят различни гледни точки. Защото нашия тип селс, аз не казвам, че е най-правилният, напротив, когато говорим на ниво селс, винаги има различни подходи и нашата идея беше курсистите да могат да чуят различни гледни точки и да си вземат най-важното, което на тях ще им бъде удобно, от полза и така нататък. Тази година всъщност обърнахме малко концепцията и понеже сме в една такава доста сериозна фаза на растеж, искаме да използваме Sales Pro като един вид предварителна подготовка за потенциални наши служители в бъдеще. Тоест, млади хора или не само млади, разбира се, но хора, които могат да имат опит, могат да нямат опит, които имат интерес към продажби, да преминат обучителната програма, все пак да имат една основа и да сме сигурни, че така са добре подготвени за начало на своята кариера в Sales. Съответно, преминавайки успешно, преминавайки интервю процесите, ние решихме да възстановим техните разходи за програмата, в случай, че бъдат наети в компанията и естествено стана част от нашия екип. Да. Така че това си видял днес в да, постовете, които споделихме. И много се скефих. Аз, поправи ме ако греша, но ти в УНСС ли се завърших? УНСС завърших, точно така. Да, и аз там. И нали, в ФСК направлението имахме една дисциплина търговия. Да, има. Беше... Тя е малко по-различна. Тя е... Чиста... Според мен не е малко. Тя е много по-различна според мен. Окей, да. Ти си много политкоректен, да. Никаква търговия аз не научих. Там научил съм повече търговия от дядо си, отколкото от тази дисциплина специално. Аз и не посещавах много, но както и да е, аз много знам винаги. Това е много интересна тема. Всъщност ние от, може би, последните 3 години се опитваме да вкараме селс на ниво академична програма. А, така. И преговаряме с различни университети. Вече имаме успех. Всъщност първата програма на ниво академична програма селс е LIFE. Да. И с аз и Тео, всъщност Тео Шиков, той ти беше на гости преди няколко епизода. Водим курс по продажби, по основи на продажбите в Американския университет в Благоевград. Той е част от дисциплина... От дисциплината, да. Еднокредитов курс, т.е. Да. Курс, който е свободно избираем на този етап. Все пак, разбира се, трябваше и университета да види дали курсът ще се хареса на студентите, дали каква ще бъде обратната връзка. Но плановете ни да го направим от един кредит, защо не и на 3 кредит, т.е. да си бъде задължителен предмет в определените дисциплини, в бизнес дисциплините, които те имат. Но за сега, всъщност, курсът стартира преди месец и сме така вече почти на средата, като на 5 май студентите ще имат така финален изпит пред мен и пред Тео, за да може да, нали, да верифицираме техните знания като цяло. Какъв ще изпита? Ами, ще бъде изцяло практически, т.е. даваме им реални казуси, свързани с наши клиенти, разделени са по отбори, трябва да измислят цялостна селс стратегия на база на нещата, които са научили в курса, селс канали. Използвам много англицизми, ако
Мислиш, че е по-добре, може не, да, супер, да ги конвертнем, да ги преобразуваме и на български. Но съм файн с това. Да, да. Ами така стана модерно вече общо взето. Да. Имат различни дисциплини за водене на преговори, за въобще основи на продажите, кои са основните елементи, кое е важно да знаят, когато стартират своята селс кампания, всъщност какво трябва да вземат предвид, идеален клиентски профил, продажбени канали, стратегии, репортинг, канализиране на резултати, защото, нали, предполагам, че част от въпросите, които си подготвил, не са свързани с на ниво продажби, но една продажба, за да е успешна, всъщност ти трябва да видиш един tracking record преди, какво си правил до момента, дали работил, дали не, и всъщност можеш ли да го мултиплицираш, какво можеш да промениш. Всъщност тези неща се опитваме да ги научим студентите. Разбира се, в рамките на курса, който имаме, няма как да разгърнеш изцяло потенциала, но поне полагаш основите. Та практическата задача е базирана изцяло на тези знания, които ние им даваме в часовете, които те имат занятията. И всъщност ще бъдат разделени по отбори и всеки един от тях ще трябва да представи как за реалната компания, това са реални наши клиенти, които ние в момента обслужваме, какъв тип селс стратегия са избрали, как ще достигнат определените пазари, кои са идеалните персони, компании, когато говорим примерно за ниво B2B sales, какъв тип канали биха използвали, каква реална комуникация ще използват и въобще всъщност това ще бъде част от така, практичното занятие в курса. Да, много интересно. Те каква дисциплина изучават? Тия студенти или са от различни? Различни са. Различни са. Това е свободно избираем предмет. В момента имаме 28 записани курсисти, всъщност студенти, които карат нашата програма. До сега за щастие обратната връзка е изключително позитивна. Разбира се, чакаме и финала да разберем какво пък ние с тел като лектори, като вече преподаватели, защото ние се водим преподаватели, всъщност можем да променим живот и здраве за до година, защо да не и за още по-голям курс и процеси. Същите или подобни програми се опитваме да имплементираме в Софийския университет, водим преговори с Стопански факултет, с УНСС. Общото, нашата основна роля е да обучаваме хората, т.е. освен това, че движим бизнеса, но установихме, че има нужда от ново ниво търговци в България и то не само в тех сектора, наистина в много различни индустрии, просто защото до голяма степен някои сектори са по-консервативни, не са толкова нати с технологиите, съответно, нали, дигиталният тип продажби, нали, или са много леко зачеркнати, или почти не съществуват. Та се опитваме да даваме нашата гледна точка върху процеси, разбира се, там, където е приложима, защо да не и да дава и резултати като цяло. Така че опитваме да образуваме колкото се може повече хора на този етап в България, вече живот и здраве, нали, може би в последствие в други държави като цяло. Да, аз видях, че твоя модул в програмата Sales Pro, която хората, които слушат до сега, ако не са разбрали, нали, един курс, който може да бъде закупен от всеки и така нататък, ще има линкове отдолу, ако някому е интересно да разгледа, препоръчвам да разгледа поне. Твоя модул е LinkedIn. Продажби. Да. Историята ми с LinkedIn е много интересна. Никога не съм смятал себе си за, как да кажа, за гуру в LinkedIn или нещо подобно, защото аз самия съм самолук. Тоест всичко, което в един момент забелязах като патерни, като модели въобще на приложение на работа в LinkedIn, всичко беше на база на практиката и на опита, който имахме до момента. Преди, не знам, може първия ми курс, който водих за LinkedIn продажби, защото аз не разбирам от маркетинг, нали? Това е един такъв голям дисклеймер, защото между LinkedIn продажби и LinkedIn маркетинг има доста голяма разлика въобще като начин на опериране и своите специфики. Но това, което правихме тогава в AutoBound, преди да бъдем Marketstar България, всъщност изцяло беше базирано на опита. Тоест, проба грешка, какво работи, какво не е. Защото нашите клиенти са технологични компании, стартъпи, скейлъпи, добре установени компании, по 500 000 души, корпорации имаме някои, с които работим. Съответно, типа продажби, който правим за тях е доста различен, защото те просто самите имат съвсем различни казуси като цяло. Също важи и за LinkedIn. LinkedIn е просто един от каналите, които ние използваме като продажби. И някакси, всички наши клиенти са технологични компании, IT-тех компании, но секторите, които таргетирахме през последните 7 години за тях, всъщност са много и са, може би са над 30 индустрии. Давам ти пример. Имаме компании,
които правят софтуер за финансовата сфера, компании, да, които правят софтуер за healthcare, travel, hospitality, insurance, въобще много-много различни приложения на, на софтуерни разработки, на софтуерни продукти. Подходът към всяка една от тези индустрии е различен, защото всяка една индустрия си има своите специфики, проблематики и така нататък. И всъщност с LinkedIn, аз и екипа успяхме да тестваме различни, различни опции. Всъщност това, което работеше най-много и което се повтаряше като патерни, в един момент то почна много така ясно да се кристализира, нали, като на, на база на опита. Та всъщност така, буквално на майтап, 2018 година, си казаха, би, все да направя един курс за, за LinkedIn продажби, така да разкажа на хората, да, какво работи, какво не. Тогава ме поканиха от... от IT Step имаше една, мисля, че се още съществува, да, една академия, която е свързана с обучение в IT и така нататък. Безплатно събитие. И пуснахме го безплатно. Хората се избиха в кавички да, да се записват. Напълнихме една огромна зала. Даже имаше и предостоящи. Той 20 човека дойдоха. Иначе се избили наистина. И беше наистина супер интересно. И си казах, окей, иначе в, в този сегмент има, има търсене, защото LinkedIn е... Не бих казал нова вече, нали, доста, да, доста да, специалисти използват LinkedIn, дали за рекрутмент, дали за маркетинг, за селс, въобще стана се по-познаваема платформа, особено след пандемията, когато всичко стана ремоут, да, и хората установиха, че буквално с един клик могат да бъдат, могат да се, да се свържат с потенциален техен партньор, съдружник или въобще бизнес и така нататък. Та, хората започнаха да използват LinkedIn и тогава си казах, окей, има интерес, защото да не го развие малко повече. Та, първо обучение, второ обучение и така, бека проекта, то се изгради като, като модул. Еби, сега, то, то не ми е основно. То е, да, странично е, от гледна точка на това, че нали, LinkedIn е един от нашите канали, които в момента ние използваме в компанията и като агенция, но просто се старая да давам, надявам се, полезни съвети на хората и съответно, ако могат те да си ги имплементират тези неща в, в своите бизнеси, своите отдели и екипи, всъщност да генерират колкото се може повече бизнес. Ами искаш ли да споделиш някакви неща? Аз искам да се върнем малко и към, малко по-назад, okay, искам да те върна, ще изненада, може би, но за LinkedIn аз също се опитвам да го ползвам. Mm-hmm. И сега ще ти кажа, аз ползвам този подкаст много за безплатна консултация с специалисти. Например, от последните месеци осъзнах, че аз мога да правя много reach, което си е малко по-към маркетинг, mm-hmm, нещата, но ако пишеш, и тук ми беше Мария Петрова на гости, между другото, от Employ, не знам дали... Mm-hmm. Не се познаваме лично. Се познавате, но да, с нея говорихме, че тя доста и, и там прави неща, но... Нали, ако пишеш нещата, които вярваш, и понякога те не са удобни за много хора, изведнъж гърми LinkedIn. Ако даваш стойност, mm-hmm, нали, това можеш да го ползваш като контент-маркетинг стратегия, нали, дългосрочно и така нататък. Виждам, че се случва, като си автентичен, като не си имаш желание да правиш нещата. То е просто един универсален принцип. Това, което не съм успял до сега да направя, е да затворя продажба директно в LinkedIn, да пиша, mm-hmm, на някой. Нали, свързано с услугата, която предлагам. Окей. И имал съм срещи, комуникации, запознанства с хора. Аз и не съм супер много усилия положил, за да го направя. Но моля да кажеш, например, според теб, коя чести грешки, които хората допускат, и малки неща, които могат да променят, за да им се получат директните продажби в LinkedIn. От твоите наблюдения. По-скоро аз бих тръгнал малко една стъпка по-назад, още извън LinkedIn, и тя е свързана с идеалният ти клиентски профил. Защото много често хората правят, къде е грешка, къде е по-скоро, просто им отнема повече време да достигнат до това заключение, че няма как да, да даваш стойност на всички. Нали? Така, това, е, така, това е нещо, което, поне, нали, от моята гледна точка, на... 100% е така. Нали, да, е малко по-трудно. Да. Бих тръгнал по-скоро, окей, към гости се насочва, т.е. има ли определена индустрия, бизнес, нещо, което е специфично, т.е. може да са тип хора, тип професии, тип бизнеси, тип сектори и съответно около тях да си изградиш самия, примерно, key selling point, добавената стойност, защото ние, аз това го виждам и с наши клиенти, много често, когато стартираме отношения заедно, имаме партньорски отношения, договори и така нататък, и съответно ние се грижим за техните продажби, много често те казват ми, момчета или момичета, целият свят е ваш, вие сте.
Да, не, обаче продажбите не работят по този начин, общо взето. Нали? Трябва да имаш много конкретен фокус и да, дори това да ти отнеме повече време, защото голяма част хората се пресняват да си да се фокусират върху определена ниша, един вид, че могат да имат пропуснати ползи или пропуснати възможности, ако не обхванат по-широк спектър. Да, но всъщност е точно обратното, защото в един момент, когато, примерно, да кажем, се фокусират върху индустрия Хикс, и вече ти познаваш тази индустрия, знаеш какви са болките, проблемите, знаеш ти какво можеш да допринесеш с твоята работа, с твоята дейност, дали ще с подкаст, дали ще с нещо друго. Всъщност ти можеш много конкретно да им зачеркнеш определени ключови болки. Примерно, нали, да знаеш от какво имат нужда и какво ти точно можеш да им предложиш. Това може да е една част от целия проблем, но ти пак ще имаш добавена стойност към тях. И вече около това нещо може да започнеш да си изграждаш правилните контакти. Тоест, това, че имаме LinkedIn профил, означава, че сега трябва да имаме всички в LinkedIn. Цяло аз също вече зависи на ниво кампании, работа с клиенти. Нали, имам и профили хора, които не са ми перфектни, но пък тези хора ми дават на мен пък добавена стойност, или пък аз с времето смятам, че мога да им дам по друг начин добавена стойност. Тоест, не приемам всеки, нали, това ми е стратегия. Така ли? Не е нужно да познавам сега, нали, приемам хора, дори да не ги познавам. Тоест, не е нужно да ги познавам лично. Да. Но просто, за да го приема този човек, трябва да виждам някакъв потенциал. Ако не сега, поне след време. Тоест, поне малко да имаме някаква допирна точка. Защото по този начин, дори ако впоследствие реши да имаш и маркетинг активности, първо споделяш съдържание и така нататък, шансът да достигаш до повече от правилните хора всъщност е по-голям, защото ти просто ги имаш тези хора в своята, в своето обкръжение в LinkedIn. Така че аз по-скоро бих тръгнал да се задам въпроса какво правя, каква стойност давам, на кого я давам тази стойност. Всъщност, ако съм се спрял върху една индустрия, може ли тази стойност да бъде мултиплицирана и в други индустрии, ако да, кои са те, съответно, кои са хората в тези индустрии, които бих се възползвали от моите услуги или това, което аз мога да им дам като, като специалист. И вече тогава на база на това се изграда цялата sales стратегия, било то в LinkedIn или други sales канали. Но като съвет, по-скоро бих тръгнал една стъпка да, назад. Да, това е много добро. Обикновено хората с опит широк дават точно такива такъв тип съвет. Чакай малко да те върна тук малко по-назад, да видим ти какво точно мислиш, нали? На моя просто жаргонен език. Не, че другото език, няма да работи. Стоп. Защото то е малко все едно да вземем една пушка и да стреляме в, в въздуха и да чакаме нещо да стане. Може да оцелим, нали? Не знаем. Може да оцелим, но когато говорим за ниво продажби, много е важен всъщност самата подготовка за кампанията. Подготовката включва точно проучването на хората, които не искаме да таргетираме. Тоест, какво ще им кажем, защо им го казваме, каква добавена стойност им даваме. Тоест, това е този preparation stage, който е, поне за мен, доста основополагащ преди всякаква sales кампания. И всъщност, чак тогава вече идва прямо stage delivery, т.е. където реално достигаме и свързваме с тези хора, избирайки правилните за нас продажбени канали. Но защо е важно да имаме отчетност на самите усилия, които полагаме в кампаниите? Да. Защото по този начин, всъщност, ние преди малко си говорихме с теб за tracking record, по този начин може да видим къде бъркаме и какво правим. Точно. Защото ти ако стреляш просто въздуха и чакаш нещо да оцелиш, няма как да имаш представителна извадка или нещо върху което да хванеш някакъв патерн. Или може би ако успееш да го направиш, трябва да имаш много по-дълъг период от време, за да се събере достатъчно дейта като цяло. Да. Но когато имаш фокусирани усилия върху индустрия, върху локация, върху decision maker, хора, които взимат решенията в съответните компании, може да забележиш определени патерни. Какво работи, какво не работи. И въобще ще дам конкретен пример с един от нашите клиенти преди. Няма да споменаваме имена, просто ще опиша ситуацията. Клиентът ни беше швейцарска компания. Разработваха система, която така следи контейнери, такива контейнери, които са карго контейнери, които се използват в шипинг индустрията като цяло. И всъщност тази система позволяваше, примерно ти, ако си една логистична компания, да следиш абсолютно в реално време, къде се намира всеки един от твоите контейнери в световен мащаб. Да. Супер. Много яко. Много интересно. Обаче, почнахме кампания и следващия момент установяваш, че всъщност това, което ние използваме като key selling point, то е, че
това решение всъщност ти дава възможност на теб като логистична компания да си следиш своите контейнери къде са. Да. Оказва се, че всъщност такива решения има доста на пазара. Да. Тоест не беше... Не е революционно. Нали, имаше революция, имаше иновация в този продукт, но не беше нещо, което големите логистични компании си кажат, ами сега ще дадем хикс пари, за да си го сменим това нещо. Да. Обратната връзка беше ми, гайс, то е окей, ама ние имаме нещо, което ни върши работа в момента. Съответно, нали... За какво, да го... за какво ни е, да. Съответно, правихме, пробвахме различни подходи, различни кампании, пробвахме различни decision makers, въобще различни подходи, в които да, да влезнем в тази индустрия и да покажем, че наистина продукта, наистина стартъпът беше много интересен, с много мисъл правиха всичко, което имаше около този софтуерен продукт, много нишов беше. От цялото това поле от възможности бяха хванали точно тази индустрия. В един момент минаха, може би, около 4 месеца, седнахме и направихме тотално рестарт на проекта. Да. Тоест, седнахме и направихме една среща, все едно не се познаваме. Все едно за първи път се виждам. С клиентите? С клиентите, не, с клиентите. Okay, да. Седнахме, за да може да анализираме, да видим въобще, бъркаме ли ние някъде. Да. Всъщност, не комуникираме ли правилно, всъщност, key selling point-а, който те имат. И на тази среща излезна нещо много интересно. Излезна, че всъщност, някъде там, в софтуера, всъщност, те използват изкуствен интелект. Okay. За да, и всъщност имат огромен набор от data points, които събират от милиони източници. И всъщност на база на това нещо те могат да правят predictive анализ и могат не само да тракват контейнерите, ами на база на геополитическа обстановка, на прогноза за времето и въобще всички останали фактори, които са по пътя на един контейнер от точка А до точка Б в някъде по света, всъщност те да предвидят с много голяма точност този контейнер с колко време ще се забави. Окей, защото те се забавят май винаги. Ами, това е много голям проблем за сектора. И всъщност това не беше до този момент още споменавам, защото наши клиенти мисли, че това е нещо, някакъв малък фичър, който големите производители нямат нужда. Т.е. големите логистични компании нямат нужда. Седнахме, пренаписахме цялата продажна стратегия, защото ти реално имаш абсолютно същия, абсолютно същия продукт, абсолютно същата компания, но обърнахме изцяло добавената стойност. Тоест, добавената стойност вече се комуникираше по съвсем различен начин. В момента, в който започнахме да комуникираме това, че всъщност не е основният key selling point това, че имаме тази tracking система на контейнерите. Ами напротив, имаме система, която може да даде едни допълнителни анализи, къде е контейнера, колко ли се забави и въобще всички останали неща, които биха предпазили логистичната компания да загуби пари или поне да се предвиди загубите. Това ни беше основно. А това, че всъщност всичко се вижда в една система, беше като втори план. Да. Тотално се промениха продажбите. Буквално един и същи продукт. Виждаш как комуникирам по съвсем различен начин. Гръмна. Гръмна. И съответно, нали, развихме компанията, нещата се получиха и вече нали, компанията и клиентите си действат напред и си продължават. Но това е много добър. Аз винаги го давам и на нашите нови хора, които постъпват в компанията, защото на ниво sales винаги имаш нещо повече, което можеш да направиш. Тоест, особено ако не вървят продажби. Нали, сядаш, анализираш, виждаш и понякога едно нещо толкова миниатюрно на пръв поглед, всъщност може да се окаже основно и да обърне посока. И това всичкото излезе при този разговор с вас. Тоест, те получиха някаква реализация, че имат много по-стойност. Те го имаха това нещо, просто не го използваха. Тоест, това беше по-скоро като някакъв допълнителен фичър към софтуера. Не осъзнаха. Да, но не осъзнаваха и светът ни решихме, окей, ние сме пробвали до момента да комуникираме по един начин. Дай да видим това нещо и тази чертичка, да изкараме на преден план, около нея да изградим цялата кампания да. И да видим всъщност пазара как ще реагира. Да. Това е много силен пример. Аз сега разбирам, нали, що сте толкова добри и сте пораснали. Нали, не сега, ама смисъл супер е то, нали. Всеки бизнес би платил всичко, ако получи подобен тип. Сега, не всеки път се получава. Разбира се, нали? То трябва да има и нещо стойностно в цялото нещо. Вие не сте едни хора, дето правят магия. Това, че при нас процеса е много фокусиран около хората ни, около специалистите, които. Да, ние имаме процеси, имаме методи, които следваме, нали? Гледаме да адаптираме спрямо всеки един клиент и така нататък, но основният двигател всъщност това е екипа, конкретният екип, който работи този клиент. Нали, не сме роботи, които просто да повтарят някакъв процес. Ами, да. Целият този процес се прави от хора. Да. Комуникацията се пише от хора.
да, нали, има софтуери, които ни помагат да си вършим работа от гледна точка на, примерно, изпращането на имейли, тракването на статистики, CRM системи и така нататък, но това са помощните устройства. Двигателя на целият този процес са хората. И всъщност за нас са, нали, това е и плюс и минус, защото всъщност ние растем на база на нашите хора и въобще на нашия екип като цяло. Трябват хора. Трябват хора и ако няма хора, ние решаваме да си ги обучим тези хора. Всъщност връщам се към началото на разговора, това, което ти разказах. Да. Тоест процес е и е маратон, не е нещо, което е instant success. Тоест щрак е веднага, нали, някой е успешен или примерно някой е добър търговец или ние веднага решаваме казус за клиент. Определено е процес и се изисква инвестиране на време, средства, за да може да ги развиеш тия хора, и другото, което е също се изисква и при работа с клиента. Да намериш кое реално ще работи за този клиент. Не сме били успешни за 100% от нашите клиенти. Дали да го кажа, няма как да опитвали сме, давали сме всичко от себе си, просто понякога виждаш, че стратегията към даден момент, който сме имали, може би не е била най-правилната. За други пък е работило супер много. Тоест, отново зависи от хората. От дадения момент, дали правиш всичко в... с пазара, с decision maker, индустрията и всичко останало. Да. Хората са много важни. В предния епизод, който записвах, пак говорихме за култура и хора. Винаги става въпрос за това. Но навлизайки още малко в LinkedIn продажбите, има нещо, което един такъв, нали, винаги като правиш продажби се бориш с обжекшените на клиентите, нали, да го затвориш, така нататък. Имам аз един страх и едно притеснение. Сега ще ми кажеш колко е основателно. Не съм говорил с никой за това. Бъде как звучи, се едно съм. Чакам ли нещо страшно? Не, знаеш ли какво? Защото, да кажем, нали, подготвил си се, избрал си се ниша, добавил си някакви decision maker и конкретни хора, които, нали, се занимават с неща, които ти може да си им полезен. Те са видяли твоя профил и техния дъръбъра и най-накрая си им писал. Сега, нали, моя опит е, те много често не ти отговаря, трябва пак. И сега се замислих за това, което ти казва, нали, правите кампания, комуникирате по един начин, после решавате по друг. Ти вече с контактвал, комуникирал с този човек или той те игнорирал един-два пъти. Има ли шанс този човек да се изхъби, т.е. лид вече, да го изхвърлиш и да... Има, разбира се. Е, от това най-много ме е страх, да не се изложа първия път и после вече да не мога да свърша работата. Ами, със сигурност ще се изложиш и то поне няколко пъти. Просто... Супер! Да. няма как с всеки един човек, който ние таргетираме, дори ние да мислим, че той или тя е наш идеален клиентски профил. Да. Няма как 100% от хората да купят от теб или примерно да станат твои партньори или въобще, нали, за нещо, за което ги търси да се случи. Ти като те замислиш, ти магазин за обувки да имаш, няма как всички хора да пазарят обувки от теб. Да. И това е съвсем нормално. Така че да, ще има това износване. Нали, по-скоро, не би го казал износване, но ще минеш през такива хора, които или няма ти отговорят, или ще ти кажат, и те нямам интерес, не ме търси повече, нали, съвсем префразирано. Но твоята идея тогава е да разбереш защо това се случва. Ние и в момента в нашите кампании това го правим. Когато даден клиент, който таргетираме от името на нашите клиенти, каже, нямам интерес или, нали, не бих сел да бъда преснявам повече, това е окей, ние уважаваме абсолютно правото на отсрещната страна. Въпросът е да разберем защо това се получава. Защото всъщност това, което ние предлагаме, не пасва или... защото сме останали неразбрани, т.е. да съберем максимално обратна връзка, защо на този етап. И всъщност това, което съм забелязал, че работи най-добре, е си максимално откровен. Нали? Ако даден човек ти върне и ти каже, бе, нямам интерес, може да му кажеш, супер, много ти благодаря, наистина, благодаря първо за отговора, защото да ми да отговориш на непознат, нали, ако особено се познавате. Да. Благодаря за отговора, ще оценя много, ако просто споделиш буквално, може и с едно изречение, каква е причината. Обещавам, няма да те закачам повече, няма да те ангажирам повече. Просто в момента развивам този продукт, тази услуга, събирам обратна връзка от специалисти като теб, затова и всъщност те потърсих първоначално. Ако това не работи за теб, примерно за твоята компания, всяка обратна връзка ще е ценна. Ако прецениш да споделиш, съм ти много благодарен. Хубав ден. Нали? Нищо ангажиращо. И когато бъдем посоката с това, че всъщност ние не искаме обратна връзка, защото искаме да растем, и че се допитваме от тях във формата им на, в ролята им на специалисти, на хора, доказали се в определена индустрия или така нататък, голям процент от хората биха склонили да ти върнат обратна връзка. Да. Ти кажат, мийце,
в момента нямаме бюджет за това. В момента еди клас, нали? Но това на теб ти е обратна връзка от пазара. Да. И след това нещо може да го използваш при следващия човек. Mm. И така че със сигурност ще има такива хора, които няма да станат. Твои клиенти, партньори и така нататък. Да. Но трябва да разбереш защо. Mm. И ако си го анализираш това нещо, процес е. Нали? Аз пак, може би до края на среща нещо ще го кажа, че процес маратонен, не е просто, нали, правиш го веднъж и го оставяш. Da. Става с натрупване. Ние през години сме правили много грешки, със сигурност. Със сигурност нищо не е било перфектно, но просто търсиш, що работи, що не работи, въобще какво се получава и трябва да си готов да бъдеш и самоградичен към себе си. Тоест ти сам да видиш, ако не работи, в теб ли е причината, в пазара ли е причината, и да си готов да го приемеш на нещо като обратна връзка и кажеш, окей, имаме този казус, какво правим? Тоест да си с този проактивен майндсет като посока въобще. Да. Сега ми дойде един академичен въпрос да ти задам, нали, като вече си академик. Добре, да видим. Шегува се. Просто си мисля, защото гледам и дори вашите обяви, нали, за работа, които промотирам често. Той е sales business representative. Нали? Mm-hmm. Едно, къде се оверлапват? Бизнес девелопмент. Бизнес девелопмента продажби ли са? В сърцето ли е на бизнес девелопмента? Или, нали, mm-hmm, малко философско и такова, но просто ми е интересно. За мен в частта с продажби, аз ще ти кажа от моята гледна точка. Да, абсолютно. В частта с продажбите, примерно нашите селс хора, те носят доста шапки едновременно, като роли. Да. И всичко това нещо аз би го сложил като съставни части, които подпомагат самия процес на продажбата. Да. Нашите хора са Business Development Representative. Да, те представляват нашите компании на база на определени указания, задания, казуси. Те търсят решения, съответно търсят пазари, нови клиенти и така нататък. Но нашите хора са и в ролите и на Account Manager. Защото всъщност отношението, връзката с клиента също подпомага потенциално разрастването на този клиент или, нали, съответно прекратяването на програмата. Нашите хора са малко и много project менеджери. Да. Защото всъщност всеки един клиент е отделен проект с отделни таймлайни, изисквания, казуси и въобще. Тоест, sales като sales роля, за да си добър в sales, при мен трябва да умееш да разбираш от Account Management, Project Management, Business Development като цяло. Тоест, все неща, които подпомагат самия процес на селс като цяло. Защото всички тези роли са свързани работа с хора. А това е в основата на, поне на този етап, докато изкуственият интелект, нали, не превземе света. Но това е в основата на всеки един продажбен процес. Ти ако се замислиш, ако имаме B2B или B2C продажби, ми ти и в двата случая ти пак говори с хора. Да, просто в един случай човек е представител на, в ролята си на представител на определена компания, било то на собственик, определена позиция, менеджер и така нататък. Така че, поне на база на моя експириенс, на моя опит, селс определено има съставни части. И то не е просто една дисциплина да кажеш, нали, аз съм добър в бизнес девелопмент и съответно, нали, обаче не мога да си управлявам проекти, не мога да си управлявам времето, не мога да приоритизирам нещата, не мога да поддържам връзка с клиента, нали, тип акаунт менеджмент. Акаунт менеджмент, да. Така че за мен са просто село се съставим от различни съставни части, които подпомагат целия процес. И разбира се, някои хора, няма как да си се странно развит, нали, някои хора ще имат повече бизнес девелопмент качества, като знания, други ще имат повече project management, account management, други звена, няма как да си всестранно развит, но поне опитай се да ги комбинираш. Да. И да си наясно какво си добър, какво ти куца, какво може да подобриш за себе си като цяло. Не знам дали успях да ти отговоря на въпроса. Мисля, че успя. Мисля, че успя. И даже сами си иска да те върна малко назад, защото видях, че си продавал преди диаманти. Беше давно. Да. Ти така ли влезна в селс нещата? Не. Моята кариера, ако мога да кажа кариера в селс, всъщност, типа още когато бях студент, станах член на ISEC. ISEC е една от най-големите така международни студентски организации. Общо ето реших, че като студент исках да си запълня свободното време с нещо стойностно за мен. Исках да развивам, да създавам неща. Съответно, ISEC е непрофесионална организация.
основният фокус е между културен обмен, т.е. изцяло се движи организацията от младежи и студенти в цял свят. Организацията се създава след Втората световна война с идеята всъщност отново да обедини младите хора по цял свят. Така че там, влизайки в локалната секция в УНСС, понеже бях студент там, всъщност има възможността да работи по различни проекти. Тези проекти бяха свързани с организирането на стажанти да дойдат в България. Съответно, тези стажанти трябваше да работят в определени компании, в определени сектори. И всъщност успях за времето, в което бях студент, да премина през различни роли. Една от тези роли всъщност беше продажби. Тоест, имах задачата да намеря компании, които биха искали да си вземат стажанти, международни стажанти, които да им подпомогнат с определен тип аспекти. И всъщност това ми беше първият сблъсък с продажбите. Значи това е било 2012 година. Ти си бил първи курс тогава ли? Първи курс. Ние сме долу по едно време били в този университет. Аз... Да, извинявай. Няма проблеми. Всъщност тогава за първи път, всъщност, влизайки в неправителствената организация и всъщност организацията ми повери един от проектите, които бяха за точно за част от тези стажанти да работят в български компании. Тук в София ставаше дума за проект. Всъщност моята задача беше, имах може би един списък от над 200 фирми, с които трябваше да се свържа, да им разкажа за нас като студентска организация, каква е идеята въобще на този междукултурен обмен на млади хора. Имахме стажанти от цял свят, от Азия, от Северна Америка, цяла Европа, Латинска Америка. Тоест, буквално в България идваха млади хора, студенти, чрез организацията, които работиха в български фирми, български компании. Като стажанти. Като стажанти. Моята роля беше да намеря тези компании, които да вземат тези стажанти. Да. Съответно, това ми беше първият сблъсък с продажби, сериозно. Цяло продажби, общо взето. И тогава се научих всъщност на отговор не, защото в първия ми проект тези колко може би са близо 200 компании, с които се свързах, имах само една затворена компания. Една единствена компания, която тогава взе стажанти по моя проект. Нали, това беше много ценен урок. И тогава всъщност някак си ми хареса. То е малко като адреналин, нали? Така, като... Точно адреналин. Си кажеш, окей, бе, тук направих едни немалки усилия, 200 компании, нали, се свързах с тях. Ама имам само една, нали, затворена. Ама имаш една. Аз ли нещо не ставам или, нали, какво се случи? Ама имам една. Тая една, що се случи, нали, като цяло. И почвах така задаваш ни въпроси, които, нали, те са били много базови, тогава не съм бил... Не съм имал тези знания, които сега на база на опита, но ми стана интересно, съответно, в последствие, благодарение на ISEC, пък всъщност си намерих и така, първата официална работа, бях търговски представител, продавах електрическа енергия. Нещо, яко, което беше доста странно тогава, така наречения свободен пазар на електрическа енергия в България, нещо, което вече така се разви, но 2013 година, всъщност, нали, беше нещо ново и всъщност основната идея беше да можеш да си сменяш доставчика на ток, както се носи сменяш интернета, например. Да. Нали, това в момента е приложимо все още. Има ли го вече? Има го, да. Ние сме част от Европейския съюз и Европейския съюз така, изисква от нас да имаме такъв тип сегмент, така че там пък трябваше да продавам, буквално продавах ток на производствени компании в България. Нали, защото всъщност те тогава можеха да се възползват въобще от този тип услуга, този тип избор на доставчик. И вече в последствие всъщност започнах и като търговски представител в един чешки холдинг. И там всъщност пък продавахме скъпоценни камъни, бижута, въобще един доста съвсем различен сегмент, но пък също много ме научи на много неща. Така че това беше по-скоро етап в моята кариера. Не беше началото това с бижутерския сегмент, но постепенно, всъщност, така се развиха нещата. Различни типове продажби са били. Да. Различни пазари. Да. След което заминах в, мисля, че беше 2015 или 2016, заминах за Украйна. Работих в един стартъп, отново благодарение всъщност на студентската организация. Само че този път аз се върнах като стажанта. Тоест, не бях, вече аз бях завършил, бях излезнал от... Ти си имал и опит доста. Бях понатрупал и всъщност идеята ми беше да заминя някъде... Сега, далеч, нали, Украйна не е чак толкова далеч, особено Киев е на колко, не знам, може би 1000 км, нали, може и малко повече, но... Да. Идеята беше да прекарам време в чужбина и просто тествам нещо ново. Да. Съответно, намерих този стартъп отново през ISEC като платформа, изкарах определено време там. Там пък продавах
дизайнерски мебели от дърво и съответно таргетирах пазари като Обединените арабски емирства, немскоговорящите пазари, аз не говоря немски, да. Но просто имаше интерес от такъв тип дизайнерски мебели. И нали, съвсем пак друга индустрия. Да. Сигурно ще ме попиташ как стигнах до тех сейлс въобще като... Ами не, то някакси хем ми се иска да те попитам. Хем Тео ми беше казал как сте се запознали. Да. Хем не се очудвам, защото ти си продавал толкова много неща, че различни аз неща чуш, че какво ти да ти дам, ще почне не, да го продава. Разбира се, имам със своите, своите слаби страни със сигурност, но да. Различни аспекти бяха, всички те бяха B2B сегмент, т.е. фокусиран към компании предимно. Да. Така че с Тео и с моите бизнес партньори ние се познаваме благодарение на студентската организация ISEC. Съответно, да. Там се запознахме, там работихме заедно, вече разбира се, после пътя ни се така се раздели в различни посоки. Да. Но 2016 в края всъщност отново се така, извинявай, 2016 в началото отново се да. Събрахме и вече всъщност тръгнахме на ниво тех продажби, нещо, което нали, пък беше тогава изцяло ново за мен като цяло. Да, ама не, искам да разкажеш тази история, между другото, да разкажеш и да кажеш от нея, нали, до сега пък пътя на Autobound. Той в подкаста Тео много не го не, каза някакви неща, но сега пък и твоята призма ми е интересна, но малко искам да кажа тая организация ISEC, защото ние сме били горе по едно и също време в УНСС и аз имам чувство всъщност, че съм те виждал много пъти преди. Аз съм физиономист, може и в Плаза да сме се виждали. Не знам. Шегувам се, но мисля, че по някакви такива неща и те имаха май офис на първия етаж. Имаха на първия етаж, да. И знаеш ли колко пъти съм се чудил, защото гледах сайтове, информация, да ръбъра и се съм се чудил дали да не интерактна по някакъв начин, да джойна, беше ми интересно. Аз също търсих начини за развитие. Може би съм се отказал, защото си намерих тогава работа, която беше да продавам злато пък. И нали се влезнах в този филм и малко университет и другото ми беше повече да се забавлявам, I guess. Но си казвах, абе това е някакво място за филмари, аз въобще не съм за там. И сяло се знам колко тъп съм бил, нали, като те слушам. И не само те, предния гост, Ник, той също е бил в ISEC. Ние с Ник си познаваме същото там, да. Да, от LimeChain. Тео е бил в ISEC. Кой още не толкова много хора познавам? Много голяма организация. Звучи брутално. Аз тогава влезнах, защото по-скоро гимназията, която завърших, беше финансово-стопанската гимназия тук в град тук в София. Да. София, да. Супер. И съответно, влизайки в УНСС, първите ми две години бяха, сега, не си да казвам нулеви, но нямаше нещо, което да ме предизвика, защото аз всъщност имах много добро образование в гимназията. Да. И всъщност голяма част от нещата по икономическите предмети, дисциплини, вече ги бях учил. Разбира се, университетът ги надгради. Даде ми една доста по-голяма академична така, основа, но посоката аз си имах, т.е. знаех за какво си говоря, да. Много по-бързо си решавах заданията и така нататък и откровено ми беше скучно. В смисъл, казах, че аз винаги съм бил супер активен. Аз и в гимназията винаги съм правил още 15 000 неща, като и организации, и проекти и така нататък. Да. И определено ми беше скучно. Та всъщност ISEC, съвсем случайно се запознах с организацията и хареса ми. Джойна. Давах добавена стойност. Другото, което ISEC ми даде е, че докато бях студент, всъщност можех да правя грешки. Защото ти като млад човек, който нямаш професионален опит, пък имаш ни задания да ги правиш, ми правиш грешки, нали? Да, така. Но последствията не бяха толкова големи, защото, нали, не е правителна организация си, нали, не си в една реална компания, където тази грешка може да коства. Може да струва пари. Да, то пак струваше, защото ние пак имахме бюджети, но някакси беше по-различно. И някакси това да правиш грешка беше много добре прието и беше в основите на организацията и всъщност по този начин пък възпитаваха бъдещите лидери и така нататък. Много ценни приятелства и контакти имам от ISEC и не само в България, защото организацията е международна и всъщност някои от нашите клиенти, с които сме работили през годините, те са били създадени от бивши ISEC-ари някъде по света като цяло. И как стана всъщност от след Киев и така и да влезнеш в тек света, защото ето много интересно, аз съм чувал ваши реклами, нали, влез в тек света като не тек човек, ти как влезе? Ами беше много смешно, Тео ми се обади един ден, ние с момчета си поддържахме така
поддържахме си отношение, но в никакъв случай не сме били супер близки. Нали, защото пътчета ни просто се разделиха като, като цяло. Тело замина за Индия, Здравко замина за Шанхай, Боби замина за Унгария, изкара мисля една година също там. Така, така че пътчета ни много се разделиха като, като професионален експириенс. Да. Но Тео ми се обади един ден и вика, бе ми так, искаш да пием по-но кафе. Видяхме се в една сладкарница в Студентски град. И аз викам, да, иде. Той викам, една идея искам да обсъда с тея. Викам, супер. Видяхме се и спомням как така извади една салфетка и там, нали, показваме някакви неща. Класика. Той беше супер така, защото аз не си бях подготвил, аз нямах нищо записане в нас. Да. В мен той нямаше. И там една салфетка ме начертани неща, нали, да правим продажи за технологични компании. Аз бяха, бе, това хубаво, ма как, нали? Как го правим това нещо? Разбира се, нали, влезнахме в много дълбочина. Тя ми разказа всъщност какъв потенциал е видял в, в пазара и колко наистина има нужда от специалисти на ниво продажби в технологичния сегмент. И всъщност буквално не бих казал на шега, но защото ние го приехме много, много при сърце всички и в 2016 година започнахме буквално като сайт проект. То си да. Беше сайт проект. Ние четиримата имахме основна дейност, основно препитание, работа и така нататък. Всъщност събирахме се сутрин, след работа, съботи, неделите си ги отделяхме така да, да работим върху, върху Autobounce тогава, въобще като проект, но то не беше и компания. Но лека по лека всъщност ме ми стана много интересно, наистина имаше много нужда, да, аз имах опит в селс, но не в този тип продажби. Но в един момент се оказа, че има едни основи на селс, които пък може да ги прехвърлиш и всъщност те са фундаментални принципи, които може да ги прехвърлиш в друга индустрия. Разбира се, с времето вече изградих знанията в тех като, като специалист и така нататък, но в началото ги нямах. И първата година целта ни беше да тестваме дали въобще този тип модел ще има нужда в България, реално, защото ние смислихме, че има, нали, на база на нашите проучвания. Да започнахме с първите три компании, всъщност, с които работихме, те бяха for free, т.е. free of charge. Нямахме... Това ли ви беше стратегията? Ами, ни нямахме друг избор, защото ни нямахме предишен tracking record. Да. Ти не можеш да кажеш на компания Хикс, бе, имаме 30 компании зад гърба си и да. Ще доставим, нали, страхотни бъде. Нямаше как, защото ние те първо стартирахме. Нещо, което ни беше стратегията, беше да бъдем максимално откровени. Целият ни, аз още някакъв си пази и първите, първите комуникации, които сме използвали за да таргетираме потенциални клиенти за наши клиенти. Разбира се, преди това, да привлечем въобще нашите клиенти към нас, да. Бяхме максимално открити. Имахме, ако мога да, ги, да го симплизирам, имахме два подхода. Да. Два варианта, в които да вървим. Един вариант беше да е fake it until you make it, т.е. да се бием в гърдите колко сме велики и как да ще направим страхотни продажи, без това да е реално, защото ние те първа стартирахме. И това е много... Рано или късно това ще е да светне. В един момент, че, нали, продавайки тези неща, всъщност като приказки, да, ти реално не го правиш. Със сигурност. И другото, което аз тогава съм бил на 23 съм бил тогава и може да си представиш, аз отивайки при една тех компания, където CEO-то на компанията или човек, който взима решение, може да ми е баща или дядо. Нали? Да. Как аз си му обяснявам, че аз съм най-добрият търговец, всъщност ще го продавам. Нямаш как да стане. Това и съответно решихме, окей, виждаме определено проблемите, които са в сектора, ще тръгнем с тях и ще бъдем максимално откровени. Идеята беше, таргетирайки тези IT компании, първите ни клиенти, да им покажем, че ние разбираме техните проблеми, защото тя ги имаш. И това беше трудно задържане на хора с sales опит. Просто по проста причина, че голяма част от тех компаниите тогава, всъщност, собствениците или менеджмента на компанията бяха с много deep technical background. Тоест, хора, които нямат тези бизнес умения. А когато ти немеш един селс човек, ти комуникираш с него на бизнес език, съответно, когато нямаш правилните очаквания, правилния опит като менеджер да ръководиш такива хора, всъщност тези хора си тръгват. Ти си инвестирал средства да ги наемеш, да ги обучиш, ако може да ги обучиш, и след 6 до 9 месеца, горе-долу такава беше статистиката, този селс човек напуска, отива и търси друго място. Да. В момента статистиката е около 9-10 месеца, т.е. има подобрение в сегмента, но се запазват няколко. Не е голямо, почти 30%. Еми, те казват, те остават същи. Да, да. Много често те хората, които са на ниво менеджмент на компанията, те не знаят какъв тип цели да положат.
около компанията, около идеален клиентски продукт. Това е работа на селс човек. Не, може, това няма нищо лошо, защото в крайна сметка те са хора, които чието експертиза е, примерно да кажем, development. Те са страхотни инженери. Те имат стратегия около това да изградят самия софтуерен продукт, т.е. като менеджмент на компанията, но няма как да разбираш от всичко. Да. Дали, няма как да си едновременно добър селс човек, добър програмист, добър HR, нали? Затова си има разделение на роли и различни специалисти. Да. И всъщност тогава по това и му показахме, че ние разбираме точно тези болки, че всъщност не е нужно те да разбират от всичко. Могат този процес, който не го разбират, да ни го аутсорснат на нас, ние да го хванем, за тях да остане всъщност това, от което те наистина разбират, и това е разписването и създаването на софтуерни продукти. И всъщност да се опитаме това нещо да го правим заедно като колаборация. Бяхме изключително откровени с още самото ни послание и навсякъде казвахме, че да, разбираме проблемите, идентифицираме ги, нямаме опит. В момент сме се събрали група приятели, искаме да пробваме дали това нещо ще работи и съответно искаме да го пробваме с тях. Да видим дали тези хипотези, които ние имаме за сектора, дали можем да им помогнем да решим техните проблеми. Да. Тоест бяхме брутално откровени с това, че нямаме опит в тази индустрия. Нали? Имаме опит в селс. Но това, че просто им показахме и ясно и точно директно им поднесохме какви са им проблемите, те видяха, че ние ги разбираме. Всъщност, първите ни клиенти така ни се довериха и лека по лека стартирахме една кампания, втора кампания, трета кампания. Един от клиентите, тези три тестови клиенти, с които стартирахме, нещата се получиха. След това ни беше клиент, може би, който прори с нас следващите 2 години. Вече, нали? Това е сериозно. Започна да си плаща за нашите услуги и така нататък. Та първо искаме да покажем, че можем да даваме реална стойност. Тогава вече монетизирахме тази стойност и лека по лека започнахме всъщност да таксуваме нашите клиенти за услугите, които предоставяхме. Това се случва лятото на 2016. 2016 септември си казахме, окей, имаме верификация от пазара. Става, да. All in. Всички напуснахме кой каквото имаше да напуска. All in. Беше доста предизвикателно, но си казахме от тук нататък яко. Трябва да няма тех компания в България, с която ние днес се чуем да не говорим, да им кажем, че опитваме се да направим такъв тип услуга и те ако са окей, да тестваме заедно да направим нещо за тях и да видим дали можем да им помогнем. До края на януари месец 2017 година, т.е. от септември до януари на следващата година, това са колко 4 месеца, ние вече имахме 20 плащащи клиента. Но пред тези 4 месеца не сме спрели да продаваме. Да. Тоест, активно и вече колкото повече имена работиш, толкова пък и ти почваш да виждаш определени патерни. Да. Разбира се, това се разви през годините. И така, стъпка по стъпка, различен тип тех компании. Нали, това, което решихме е да не правим продажби за всеки, ами да работим само с тех индустриите, защото имаше много потенциал. Изключително растяща индустрия. България имаме страхотни компании и програмисти, и специалисти, които решават проблеми на световно ниво. Така е. Те са базирани тук и това е, вярвам, че един отрасъл, който може много да допренесе, то и в момента го прави, да допренесе още за цялостното икономическо развитие на страната. И в момента се вижда, нали, имаме много успешни компании, и юникорни, и все още по-бързо растящи компании, и сливания, придобивания, акузишени. И това се случва тук в България. В една малка България, където всъщност решава доста интересни проблеми в световен мащаб. Да. Постепенно вече всеки следващ клиент доадаптирахме модела, видяхме какво работи, какво не работи. Ние придобихме малко повече увереност, защото просто изцяло на база проба грешка беше всичко. И всъщност така до 2022 година, октомври месец, броят ни клиенти, с които бяхме работили, беше около 320 компании в световен мащаб и всъщност така се стигна и до придобиването на AutoBound от Markstar в цяло и вече сме Markstar България, т.е. ребрандирахме AutoBound. Да, да. Но вие сте в сърцето все още на... Ние сме в менеджмента на компанията и четиримата, съответно сега, нали, имаме цели, които следваме. Отново всъщност правим това, което правихме последните 7 години, но вече така под една доста по-голяма шапка, защото Markstar е... Всъщност ти си разказвал за нас като цяло, няма смисъл да го повторям, но Markstar е компания с 35 годишен опит в Tech Sales. Тоест, нашите 7 и техните 35 и в един момент се получи много добра комбинация от една точка на това, че и двете страни можем да си дадем един на друг,
като знания, като опит и съответно да направим процесите си още, още по-силни. Защото и двете дружества преди да, всъщност преди Markster да придобие Outbound, всъщност фокуса е бил продажби в технологичния сектор. Та всеки си е научил своите си уроци за пазари, за индустрии по своя си начин. Да, имаме много припокривания, но има и много неща, които сме правили различно. Но пък това в момента е много ценно, защото може да го анализираш и може да видиш всъщност от тук нататък какво правиш, за да си още по-успешен като цяло. Нали, въобще като вече голям бранд и голяма компания. Among story short, това е така съвсем, нали, накратко сбито пътя, който извървяхме през последните 7 години. И сега ти си имаш конкретна роля? Имам си конкретна роля. Тя е директор Client Services, т.е. отговарям за обслужването на всички клиенти, които са към Markster България, с клиенти, с които ние работим. И всъщност се грижа това, което сме обещали на клиентите да го изпълним, да отваряме повече opportunity и въобще клиентите да получават тази добавена стойност, която в момента ние сме обещали въобще като агенция, като цяло. Това значи ли, че сега движиш повече акаунт неща и... Ами... По-скоро ролята ми е People Management. Да. Защото... По-скоро е фокусиран върху това, защото нашия сервис, както и преди малко споделих, той изцяло се движи от хора. Тоест, да. Ние за да имаме повече клиенти, трябва да имаме повече добре обучени, добре обучени специалисти. Съответно, тези специалисти имат нужда от, от коучинг, от перформанс тракинг, въобще от цялостни подобрения, за да може тези хора да бъдат още по-добри селс хора. Така че по-скоро моята роля е People Management, хората, които реално работят с нашите клиенти. И разбира се и връзката с клиента като цяло. Не е толкова ориентирана върху изграждането на тези процеси. Това е примерно работа на Боби. Боби е в един от моите бивши дружници, но сега той също е... Всъщност ние четиримата минахме Markster, но Боби се занимава точно с иновациите и процесите. Okay. Аз по-скоро се грижа това да бъде изпълнено, да можем всъщност да го тестваме и имплементираме при клиента и също време хората ни, които работят за тези клиенти, да се чувстват окей, да можем да ги развиваме, да виждаме къде са техните силни и слаби страни и въобще като организация да растем още повече като цяло, но people management и client, relationship. Това е съвсем накратко, нали, ако мога да обобщи като... Да, е. Което е малко по-различна шапка, нали, от това, което... Ами, не обслужвам аз пряко клиенти. Да, ето, нормално вече, продал си цяла компания. Но ми е много интересно, все още влизам в работа с клиенти, не толкова на оперативно ниво, по-скоро чисто ниво стратегия. Тоест, да. Как можем въобще генерално този сервис да бъде... Можем ли да добавим нещо ново в този сервис? Тоест, какво липсва на този клиент? Какво ние като компания можем да направим по-добре, но вече по-скоро ниво стратегия с работа с тези компании, които в момента имаме. Добре, аз мисля, че много хора се чудят. Нали, бил си част от основаването на една компания, повярвали сте заедно, разцепили сте се в началото. Нали, когато просто една идея, после 4-5-6 години сте развили екип, наемали сте хора, станали сте работодател, 30 плюс човека екип и, нали, придобиват ви вече. Big deal си е работата. Не се ли изкуши да... имаш ли така мисъл да кеш-аутнеш и да ходиш да правиш нещо друго или да спреш да работиш някакво време, да стане... Имаш ли някакви такива... Общото, Markster беше инструмент, с който можехме да правим това, което ние правим, което правихме до този момент, да. Но го правим на едно по-голямо ниво и я даваме още повече стойност. Давам ти пример. В момента с това, че Autobahn стана част от Markster и вече сме Markster България, да. Ще имаме възможност и имаме възможност в момента да работим по казуси на ни от най-големите технологични компании. Говоря за Fortune 500 в света. И тези компании да влезнат в България, т.е. наистина, няма да цитирам имена, но едни от най-големите тех компании, гиганти в световен мащаб, да имат свои operations тук. Тука, ние да изграждаме тези търговски екипи, които да обслужват тези компании. Това да бъде правено от тук. И всъщност по този начин да отваряме не само работни места, защото ние в момента сме 42-3 човека сме, но растем доста бързо. Просто защото има доста търсене на това, което правим. Да. След 2-3 години по план трябва да сме между 250-300. Тоест, не само да отворим тези допълнителни 200 работни места, защото това е начин, нали, само може и малко патриотично да звучи или не знам как би прозвучало на слушателите, но по-скоро това беше
нашата добавена стойност, която ние като вече бивши собственици на бизнес, защото сега не сме собственици на бизнес, да. Но като хора, които са стартирали този процес, да го доведат до край и всъщност да помогнем на средата, която е тук в България. Защото всичко, което правим, независимо къде са ни клиентите и така нататък, ние ги обслужваме тук от България. Нашите хора са в България. И това беше един способ, с който да отваряме нови, много допълнителни работни места, т.е. вярваме, че даваме допълнителна стойност на обществото под някаква форма. И другото, което е, позиционираме България на картата на световните играчи, бидейки част вече от Маркетер, защото ако погледнеш дори една стандартна презентация, която е обща презентация на ниво Маркетстар, тази презентация се разпраща до най-големите компании в технологичен аспект в света, там има няколко локации. Това са Маркетстар щатите, Маркетстар Дъблин, защото компанията има там офис, и Маркетстар България. Да, вече. Има ясни и всъщност по този начин позиционираме България на световната сцена в тех индустрията, като място, в което всъщност можем да развиваме тези търговски екипи. Така че, не знам, това някакси е по-голямо от всичко останало и това ми носи, поне лично на мен, предполагам, че говоря от името и на моите съдружници, че даваме реална стойност. Тоест, защото работа ще си намерим. Нали, има много възможности, да. Нататък, но въпросът е какъв е смисъл и какъв е мащаба на това нещо. Съответно, да. За нас, поне като менеджмент в момента на компанията, важно е да позиционираме компанията в правилната насока, да докараме ни от най-големите тех имена в България, да изградим тези търговски екипи и с това да позиционираме всъщност България като една интересна дестинация за правене на бизнес. Нали, вярвам, че вече всъщност тех сектора достатъчно ни така промотира с добро име в световен мащаб, но ние искаме да имаме и нашия принос към това да позиционираме България. Нали, проблеми има тук много. Нали, тук няма да влизам в насоки проблеми, които са на ниво държава, но това го има навсякъде. И да. Нали, но това, което ние с момчетите си казахме, че можем реално да променим и да бъде в наш контрол, е да си променим обществото. Т.е. да дадем някаква стойност на това общество, в което сме ние тук. Защото, нали, имали сме предложения да заминем и в чужбина преди, нали, въобще, всеки от нас е живял в чужбина, върнал се. Най-малкото. Но всеки е избрал да стане тук и да прави това, което прави. И всъщност това, че има пък доста проблеми, които е супер, защото пък може да дадеш доста стойност. Какво правиш? Какво да правиш? И някакси аз поне лично се чувствам така супер ентусиазиран. Ставам със желание всяка сутрин. Има казуси, разбира се. Нали. Особено когато компанията расте сега, нещо, което цветя е рози, нали. Но ходят със желание на работа. Ходят със желание, защото знам, че това, което правя или което ще правя след 3 години, ще има така, надявам се, дългосрочно въздействие върху локалното общество, което е тук в България. Ами да, и то, нали, това, което аз разбирам е, че не говорим просто за аутсорсинг, дестинация, нали, една ефтина работна ръка, да изглеждаме по този начин на хората. Говорим за решения. Реално даване на стойност. Изграждане на. Аз си дадох примера с швейцарските. Еми, това беше един пример, нали, на неща, които сме правили за наши клиенти. Реално на база на нашите усилия заедно. Да, всъщност те си променили модела и сме им помогнали да се придвижат напред. Аз, нали, много често ме питат, дори съм получавал и въпроси от кандидати, които кандидатстват при нас за работа, нали, каква е моята мотивация? Да. И аз си казвам, моята мотивация е много просто, в смисъл. Аз гледам на Маркетстар България вече, нали, преди и на Autobound, като един мост, който свързва проблем с решение. Тоест, някъде там някаква индустрия има казус, проблем, да. Нашия клиент предоставя решението, ама ние сме способа, с който можем да ги срещнем тия страни и всъщност да им помогнем проблема да бъде решен. И по този начин, бидейки тук, развивайки компания тук, помагаме на много бизнеси. Първо помагаме на нашите клиенти, защото помагаме им да се развиват и да имат нов бизнес, да растат и те като организации. Но пък те със своите решения помагат на YX индустрия в световен мащаб да решават пък още повече проблеми. Да, всичко е свързано. А малко ефекта на доминото. Така че, да, ние реално не решаваме тези проблеми на дадените индустрии, но ние сме способа, с който можем да помогнем това нещо да се случи. Нали, малко по-философски го разглеждам, но това ме много ме мотивира, защото сме решавали много комплексни проблеми. Първо за нашите клиенти, да осъзнаят какво имат те като сила с продукти и услугите, които развиват. И второ, на база на това, да се реши един огромен казус, проблеми и така нататък в световен мащаб.
И всъщност това нещо пък да помогне на още и на още хора. Така че вярвам, че нашата добавена стойност е точно това парченце от пъзела. Няма как да решим всичко, няма как да променим целия свят, но нашата роля е ето този път, нали, от точка А до точка Б, където ние всъщност го правим възможно. И така си го обяснявам на себе си, го обяснявам и на моите хора, и на екипа, и въобще и на... И си го обяснявам, да, и просто гледам да го симплизирам, защото понякога ние хората умеем да направим нещата доста сложни. Така е. И понякога, аз затова много обичам и Саймън Синек, защото предполагам се запознати с него. Да, като, тук имам Start With Why някъде. Да. Всичките му видеа, всичките му подкаст, всичките му въобще материали, той говори за ни много, на пръв поглед, тежки неща, да. Ама супер симплизирано. И ти като се замислиш, ми, то е така. Нали? Да. Да. Са, между другото... Почна да философствам, така че ако... И аз така правя, и много се рам, като и някой друг го прави. Саймън Синек обикновено на много хора контрата им е. Абе, той Саймън Синек си говори, ама я му провери биото, той един бизнес не е създал. Не съм сигурен, не съм го проверявал. Ами, въпросът е на колко хора е помогнал точно да създадат бизнес. На мен книгата му доста ми помогна. Тя е като една така много добра основа и за брандинг, и за личен брандинг, всички за Start With Why говоря. Доста добър. Не знам, аз още такова като каза, ами ние сега сме 42 души, тук до няколко години трябва да станем 200-300 и продължаваш там да си говориш някакви неща. Това е доста big deal и доста мега задачата. Нали, не е лесна задача, със сигурност да. Не е лесна задача и за нас въобще като менеджмент, защото това ще го правим за първи път. Нали? Да, всичко, което сме правили до момента като растеж на компанията, от това да бъдем един малък колектив, който се е събрал и тества някаква идея, от това да станем 20-30-40. Да. Имало си своите трудности по пъти. Абсолютно. И то продължава да ги има. Със сигурност, но всяка компания ги има така или иначе. Така че някакси визията, която бихме искали да следваме, е точно това, което ти разказах примерно. Защо го правим? И искаме всъщност тази страст за това, което правим, да успеем да го предадем и на нашия екип. Защото именно тогава те ще могат също културата да го усетят и да се чувстват наистина пълноценни като специалисти, като човешки същества, защото работа могат да се намерят навсякъде, нали? Със сигурност като цяло, но тази визия искаме да предадем. Наистина, какъв проблем решаваме и какво даваме ние като организация. Да. Та най-вероятно ще си минем по менеджмент грешките. Живи и здрави. Живи и здрави. Там, ако успеем да се получим от тях и наистина да го направим sustainable това нещо, да го изградим като организация, ще се потъпваме по рамото и ще продължим. Ако не, ще вземем уроците. Сега вече имате и, нали, партньори, които са изграждали подобни екипи. Но дали е патриотично това, не знам, но по-скоро може би звучи и е патриотично, и нека това да бъде патриотичното. Mm-hmm. Нали? То да си плащаш данъците, да не си хвърляш бокуците на пътя, да караш съобразена скорост, това според мен са неща, които все са патриотични, макар че хората не ги разглеждат като такива, разглеждат други неща, като да си ксенофоб и или имаме тук една, пак да я пофилософстваме за финал, да пофилософстваме на тема на социо и народна психология, или крайни ксенофоби, или крайно чуждопоклонници, нали? И хората, които са крайни ксенофоби, си казват, това е патриотизма. Fuck it, според мен не е. Ами, той... За патриотизъм не искам да говориш, не съм, нали, съм толкова компетентен по темата, по-скоро бих обърнал към себе си, нали, какво зависи от мен, какво мога да променя. Точно. Нали, аз съм такъв човек, който винаги изключително много си ядосвам за някакви нередности, примерно за някакво неравноправие, за нещо, което примерно някой е направил нещо, то не е било правилно, нали, спрямо според някакви приети закони или норми, и този човек остава безнаказан и в същото време не само остава безнаказан, но пречи на друга част от обществото. Не мога да го коригирам това, нали, опитвам се с каквото мога. Но в един момент си казах, окей, нали, дали ще е политическа ситуация, дали ще е нещо друго, не можеш да го промениш изцяло. Може да го промениш като хващаш се, действаш си, това, което ти можеш да дадеш като добавена стойност. Ние така започнахме чистото майндсет. Ще променим нашите тримата, нашите семейства, нашите служители. То не да ги промениш, по-скоро ще им дадеш възможност тези хора да израстват. Да, ти не мога, не мога да го променя. Даден човек, но с културата, която имаме, с знанията, с възможности, които даваме на екипа при нас, се надяваме пък тези хора да помогнат пък на своите си семейства. И така да има един, нали, т.е. ние като организация сме пряко отговорни за нашите хора, за нашите клиенти, за нашето малко комьюнити, което си имаме, и правим всичко възможно това да се променя към по-добро.
с условия, с израстване, това може да е на много нива. И вече тези хора постепенно това нещо да се разширява като кръг. И вече отделно пък с нещата, които ние правим като бизнес, не даваме стойност на клиентите, и те дават стойност на техните компании и всъщност по този начин точка по точка да се свързват. Винаги съм имал един такъв стремеж да реша всички световни проблеми. Установих, че не мога да го направя. Да. Но пък мога това, което е... Сега си прочи много като клише, не обичам клишетата, но това, което е тук и сега, около теб, може да го промениш. Точно. Малка стъпка, ще е една година, ще е две години, ще са 20 човека, ще са 3, ще са 200, 1000 и така нататък, но то се натрупва. Дори в моменти, в които си викаш, бе, някаква такава бездънна дупка съм в момента или примерно задънена на улица, да. Пак има влияние, колкото ние да не го усещаме. Особено когато следиш някакви такива operations, нали, рутина и се повтаря, да. Въпреки това правиш повече неща, отколкото ако нищо не правиш и си... Това е... Това казах, че звучи като клише, но той би гърно клишетите идват от едни такива истинни простички неща, които... Ами да, клишетата са много важни според мен, нали? Яж зеленчуци, ако искаш да се храниш по-здравословно, нали, и така нататък. Не прекалявай с кафето, ако искаш да спиш. Между другото е така и дали разбираш от патриотизъм или дали по принцип на тази вълна, не знам, но усилията последните години са довели до това сега да отваряш не ти сам, а екипа, с който работите, да. Заедно и компанията, която движите и твоите партньори и всички замесени вътре и хората, които, нали, са ви придобили, да се отворят едни 100, 200, 300 работни места. И то в индустрия, която мен това ме кефи, че тя е хем ниша, нали, за технологични компании, хем е различна индустрия и това ще бенефитне тия хора, ако вие ги обучите в SalesPro. Те работят за вас, после или не дойдат да работят за вас, или работят няколко години, напуснат, нали, всички бенефитват от цялото нещо. Ами, това е идеята. В рамките на 10 години тук ще се промени екосистемата. Това е идеята. Напълно съм ясно, че няма как, нали, всички хора, които нямаме при нас да се пенсионират в компанията, нали, света е толкова динамичен и ние работим и с млади хора и има толкова много възможности, това е страхотно. Да. Но нашата идея е всеки, който поради някаква причина се тръгва от компанията, отивайки да работи в технологична компания или въобще някъде другаде, да си е взел нещо от нас, да сме го научили, да сме му помогнали да бъде още по-успешен, да кажем, на новото работно място и да помага на следващата компания още повече. Да. И това пак е част от този поетапен процес, нали, да обучаваш тия хора. Отнема време. Наистина отнема време да изградиш един човек, да го обучиш. Но пък това е начинът, по който ние даваме някаква добавена стойност. Нали, това, което сме научили през годините, просто да го пренесем към още хора, още специалисти, хора, които имат интерес към тази индустрия. Индустрията е изключително интересна. Ние самите се учим всеки ден, защото на ниво продажби, нали, аз да кажа, че съм перфектен търговец, абсолютно. Имам толкова много още да уча и неща, но по-скоро гледам да бъдат от практиката и си взимам уроци с да. Времето. Така като към за заключителна част на този подкаст, ти спомена Саймън Синек, нали, правите в момента академия, вие също, но имаш ли си някакъв любим сорс, от който ти черпиш вдъхновение, любима книга или нещо, което последно си прочел? Преди време източник ми бяха книгите, да. Четях доста, впоследствие някакси установих, че искам по-бързо да смивам информация, но да имам различни гледни точки. Да почнах много YouTube видеа да гледам. Да. Защото примерно си намирам някакви... Примерно цял подкаст, ако нямам 2 часа да го слушам, но примерно ще намеря някакъв откъс 10 минути. Да. Но това в конкретния момент ще ми помогне повече. Та обърнах малко стратегия. Чета книги пак, но примерно всяка сутрин с кафето имам си един половин час, който съм си го дарил за себе си, така че супер. Да се настроя на вълна... Това вълна деня и всичко. Да. Дай. Обжето си подбирам различни хора, източници, които да гледам кратки видеа на различни теми, за да мога да се обогатявам. Нещо, което ми е интересно към текущия момент, нещо, което ме вълнува. Да. Съответно, замених сутрешното четене, примерно с видеа в YouTube. И да. Вече не зависи хората, които следя и така нататък. Оттам се черпя доста информация, просто нали се образявам с графика, който в момента имам. Сега какво гледа днеска, примерно или вчера? Ryan Holiday гледам сега. Ryan Holiday? Да, на вълна Ryan Holiday съм, не знам защо, нещо. Дали алгоритъмът така ме е научил? Алгоритъмът си казал, това е за тебе. Той е свързан с тези простички неща, които ние хората отново правим. Ryan Holiday, нали, на база на стоицизъм и на всичко, много,
The Daily Stoic. Да. Ето са... е, тук ми е неговата видях, книга. Имаш, да, видях, че имаш негова книжка, но нещата са прости. Да. И всъщност Райан е един от хората, подобно и на Саймон, които, нали, базирайки се на определени книги, на определени автори в историята, всъщност в един момент видиш, че нещата не са rocket science, те просто се повтарят. Това, което е било преди 2000 години, основни патерни сега се повтарят, просто ние хората много ги осложняваме с нашата книга. Така е. Точно не се гледах Райан Холиде и така, нали, мисля да продължа с него за определено време, докато не ми омръзна или примерно, докато нямам нужда от нещо друго. Но... Да, от нямаш нужда от нещо друго е добре. Гледам да не... Това важи за книгите, нали? Преди бях такъв, хващам книга и аз задължително трябва да я прочета, защото, нали, не мога така да оставя непрочетена, взел съм си, ама ако не ми носи стойност, ако в момента не ми кликва, оставям я и по-скоро взимам друга книга. Нещо, което мога да се обогатя, нали, на момент. По-добре така. Откровено се чувствах гузен да оставям непредни книги. И аз така бях човек. Обаче в крайна сметка те си за това да си вземеш, нали, определена информация, може да е едно изречение, може да е една глава, затваряш, прибираш, тя си е твоя, взимаш я, когато имаш нужда. Тия книгите обикновено не намират в определени етапи в, да, в живота. Аз се чувствах сякаш, ако ние завърши и после не мога да кажа на хората, че съм я прочел, и се чувствах отговорен към книгата и осъзнах, че не ми е вече интересно, но чета там на сила и всъщност аз някакси може би 50% от времето съм space out, но прилича страница. Да, хубаво прочета. И пак чета, обаче да кажа, че съм я прочел. Еба си мъчението беше. За хората ли четеш или за себе си четеш? Exactly. Аз това задавах този въпрос, в момента си казвам ми, защото съпругата ми тя постоянно ме мило, ти така постоянно си купуваш книги. Ми, купувам си книги, да. Копра. Не ще си чете, но да, има една глава там си ми се хареса, още си я прочета, като дойде времето си прочета останалите, нали? И... Това много ми хареса. Да, купувам си книги, нали? Да, да. И аз си купувам понякога, понякога не си купувам, мисля да си купя Kindle вече, че поне да. Аз си дех Kindle, тук това е една тема, обаче върнах се. Така ли? Ми върнах се. Аз съм чул, че така ще ми се случи. Предснявам се, много се предснявам да си купя Kindle. Пробай, няма ти издишен. Сигурно ще спестиш ново място, но ако си взимаш книги точно така да ти носят стойност и да се връщаш от време на време към тях, да, някакси ми помага повече самата хартия, но това е лично, нали? Да, е, това ми беше в старата квартира, където е зад мен, и имах много книги, които ги бях купил, не ми харесваха или някой ми ги беше подарил, аз съм помолил близки хора да не ми подарят книги. Да не ги обиждам книгичета. И, нали, някакви книги, които са яки, обаче не ги ща или не съм ги чел. Един рожден ден имах, поканих приятели и сложих, стоварих книгите на един куп и им казах, giveaway, взимайте си книги. Това е много добра идея. Между. Хората, някои си взеха да не ме обидят, защото да, как за мен си, ако обичате. А други си казах, оле, тази книга нещо, кога искам да я прочета, си я взема. И аз съм такъв, най-накрая тя намери своя човек. Да, да, да. Малко такова вселената. Това ще го взема като... Ами, да, радвам се. Вече го тествам. Да. Тя си имам така неща, които вече в даден етап са ми, примерно, книги. Са ми служили добре, полюбили са ми полезни, но в момента нямам нужда от тях. Или в момента съм друго вълна, да, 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 нормално. Нещата се променят. Да, това, което каза, какво имаш нужда сега, е много яко. Аз Райан Холидей всъщност, ако трябва съм честен, скоро го открих и аз, нали, покрай тази книга, която случайно я видях в една книжарница и случайно я видях, не я бях чувал, звучеше ми познато, може би съм попадал, викам, взимам си го това. Не съм супер четящия човек, ама не съм супер четящия, ама напоследък чета почти всеки ден, пък не така, както иде. Но се бях обсебил, примерно, по Крис До, знаеш ли го Крис До? Не. Той учи хората, които са креатив бизнес правят. Общо взето дизайн, копирайтинг, няма ли подкаст, видео. The Future. Да, The Future от Крис До. Направо последните месеци имах само това мога да правя. Само имат Крис много До. Интересни, точно на тема Sales Planet си говорихме с теб, имат много интересни такива ролплей се разиграват в направо The Future. Направо е интересен, може да ги разгледаш. Сигурно съм гледал повечето, някои си повтарям. То е много и не мога да го изгледам всичкото. Аз. Много контент, да. Да, имах дни, в които ставам сутрин, гледам Крис До. После работя нещо, пътувам някъде, ходя, слушам, отивам на фитнес, слушам Крис До. Вечерта си спускам и сега вече направо предобрих, не мога повече. Исках да ходя на въркшоп, ама няма да мога да отида по най-различни причини. Както и да е, но във връзка с това, нали, че слушаш нещо, взимаш си, после минаваш на следващото. Аз бях на много голяма вълна на Робин Шарма, ако си го чувал като автор. Малко не можах да вайбна с него. Да, ами,
според мен автори като Робин Шарма те намират в определен момент, когато да. Търсиш такъв тип информация. Да. Това, че не си вайбнал е... Okay. То беше смисъл... сигурно бяха още в УНСС, като се го взеха първия път. Ами, той иска още няколко книги, но на вълни е. На... Както в момента аз съм на вълна Райан Холли, така бях и на Робин Шарма. Дали... Ама наш ли са... Цяло съобразено според нуждите и според текущите интереси. Да, така е, защото аз знаеш ли как попаднах на Робин Шарма? Сега тук мога си говоря аз, ама студент съм. Попаднах на обява за работа, за брокер на акции. Бях се заребил по едно време. Отивам там, дойде един измамник и вика, книги. Четете книги, вземете си, не знам си какво. И тук другия път искам, ще правим sales pitch по телефона, cold calling, не знам си какво, лудница, boiler room гледайте. Аз се прибирам, гледам boiler room, разцепих се, отидах в библиотеките на УНСС, взех си борсови фондове, взех си някакви неща, супер литературата, седа в градинката, чета, моите колеги ми се пресмиват малко едно такова, викам, гледайте се работата, отивам на следващата среща и това вика, не са лоши тия книги, обаче заеби ги. Трябва ти нещо по-сериозно, по-надъхващо, вземи си Робин Шарма. И аз викам, добре брат, отивам, взимам си за Робин Шарма и чета вътре монаха, който продава своето Ферари и почвам. И обаче тази информация не беше въобще тогава в този момент за мен. Нали? И го погледнах, викам, то си тотално ненормален. После го видях, че е лъжец, нали, този човек, брокера. Да, и си викам, о, бео, тук, брат, да, как ти де? Anyway. Шарман има много много интересна литература, има, но подобно на много автори, просто намира в правилния момент. Това е малко по-тотално философско, тибетско. Философско е, да. Малко медитации, практикуваш ли такива неща? Практикувах. В момента откровено имам нужда, но не го правя регулярно. Мисля, имах преди навик да го правя, в момента откровено съм го позагърбил, но е нещо, което със сигурност бих искал да върна в ежедневието си, най-вече нощно време преди сън, защото аз съм такъв, че ти видиш, че аз не спирам да говоря постоянно. Мога се изключи, нали? Не мога да се изключа. Аз съм така, много тегъл. Та, съм си го поставил като, както един личен план да си го върна отново като... То най-вече трябва да се случва чил някакво, защото ако и не го напъваме... Да, не искам да ми е вкарано и то в календара, нали? Да, и сега ще медитирам вече, да. По-скоро, но усещам се, че имам нужда в момента и по-скоро за това бих го направил, за да си помогна да съм още по-продуктивен следващия. Иначе не го ли направя, лягаш, не можеш да спиш добре, да. Нали, следващия ден си вече, то отписваш следващия ден и така. Радвам се, че така оказваш, а не измисля тук един изфабрикуван въпрос, отговор. Да, разбира се, много ми помага да се настроя и да се отпочина и да изключа мозъка си, което е така по принцип. То помага, но не го правя регулярно. Да. Ами, понеже си откровен. Ами, благодаря ти зверски много. Че гостува, че проведохме този разговор, че сподели твоите виждания, истории и така нататък. Може би в бъдеще пак да си поговорим и да говорим и за медитации и такива неща тогава. Ще се радвам, надявам се да съм по-редовен тогава, да мога да споделя. Да, има време, има време да минем и другите кофаундъри да поканя. Това е епизод 47, може би 147, нещо такова. Въобще, моята цел сега е да направя 100 и да видя какво ще правя после, така че... Пожелавам ти го, благодаря да. И за поканата. И да, до скоро. До скоро.